Buongiorno russe! Ciao amici! Уикенд туризъм е една много добра инициатива на общината. Едно истинско приключение. Една почивка. Невероятно. Чудесно преживяване. Така ми започва лятото с Русе. Тази година ние се свързваме с Италия. Много съм доволен и съм щастлив, че ми поканиха и съм тук. Кулинария, туризма и вино е едно, което вървят всичко заедно. Архитектура, изкуство, музика, занаяти събрани на едно място. Фестивалът от година на година става все по-интересен. Тук вълнуващо е всяка една среща с майстори занаячи и с хора, които обичат занаятите и изкуството. Вярвам, че това е една уникална платформа, с която да привлечем погледа към нас и да докажем, че ние сме една прекрасна дестинация, където можеш да избягаш за културен, кулинарен, винен туризъм и сме само на една крачка от Дунав. Искаме повече хора да научат за нашия продукт, нашето производство. Базирани сме в град Русе. Правиме класически италиански ястия. В момента правиме фокача, което е италиански хляб под формата на сандвичи. Имаме няколко различни вида. Само сега разбираме колко е хубава Русе. Това е нещо, което го чакам цяла година. За мен е едно истинско приключение да тръгна от Пловдив и да донеса това нещо, което съм събирал 20 години, тези истински носи в Русе, за да ги покажа на русенци и те да се радват. Come
страхотен, хората страхотни. Възможност да видите Русе, който е красив не само 2 дни, а 365. Градът е просто много красив, като излъчване. Заслужава се да дойдем в Русе. Добър вечер. Русе, за мен е гигантско удоволствие да съм тук за пръв път на този площад. Наистина за мен е чест. И големи благодарности от мен да съм тук. Сега искам да вдигнете и много шум за общината, която организира това нещо, което просто е феноменално. Много шум! И специален поздрав за цялото кметство. Любовта ни си отива, знам какво да правя. Всеки ви си тръгна, аз ще я поправя. Не се страхува, кари да забреда. Ти не си поредна, моето последна. Да ти искам, себе си те искам. Държа ти влага, майсторе от работа не бяга. Аз съм работяга. Аз съм работяга.